Здравейте всички! Здравейте всички, които гледате Поточо. Аз съм Златстив, Поточо Killer Pro. И това е епизод 1 на Minecraft Survival на едно малко островче. И да започваме, ще щупим бамбука. Сега ще прочетем. Трябва първо да построим две къщи и една база с 20 стъкла. Играта ми работи в описата, бе. Това е хубаво. Въпреки, че моят компютър е слаб. Това е някакво постижение, защото играта ми работи с доста фапасата. Май, не мога да разбера, обаче какъв този компютър е слаб, а нещо. Значи, трябва да си направим както с фермичка, за това ще направим и знаете, че е така. В смисъл, и знаете, че е така оказвам, поне съм чел, поне изчетох какво трябва да челенджа четох. И вече знам какво трябва да правим. В смисъл, да виж сега. Ако някой знае какво е челендж, изглежда, че така се обръща как не иска да ме видите, не съм видят на готините. Не ми харесва този скин. Спартанец! Оцеля. Мали, играта ми работи с 15 FPS-та. Майко, това си е много, бе. За моя комп е много. Значи, така. Не трябваше да го чупа, ама нищо. О, падна саплинг. Няма да се тръгваш, вече мога да щупим. Така. Доброто умена ли е? Мали, я пад. Уипи, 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 уипи. Значи, значи аз... колко саплинги има тук? 5-6 играм. Саплингът! Къде си за това? То саплинг... ето там. Не, държа в средства. Мисъл. Мали. Не е така, бе, това се не види. Значи малко лагам това. Тази карта по принцип знам някои тайни. Не биваш да чука това. Значи, сега. И разбрах къде беше кола, ама нищо. Къде беше поточо. Къде е била подсетята на въглища. Значи, али, какво става, бе? Да. Майкото, вече стана опасна зона, както се казва. Макар, че няма да ми свърши много голяма работа този пясък. Защото е по-възможно да гушна чимшира, отколкото да видите да оцелея в този пясък. Мали оцелях. Значи, не мога да разбера, виж сега. Моят компютър е слаб, фокусата ми са големи, това не мога да разбера. Честно ми кажа, компютър ми е слаб, фокусата са ми големи. Това малко не е много добра комбинация, но нищо. Майко! Последната трева! Майко, какъв трол. Иначе от тук това беше много гаден трол. Казвам ви го. Имал саплинг тук, защото седиме и то. Майко, още един саплинг. Аз мога да се правя ферма от дървета. Също ми иска само... Виса. Също ми иска само как си го върта само. Бум! Дървата ръчите. Значи пяска ще го преработим. Ако знаете как се преработва съм, ще е идеално. Майко! Колко малко! Ти нека тъшак ли си пража?
Значи така се прави Smooth Sandstone. Окей, бе. Мерси, че ми... Мерси. Мерси, че поне ме научи. Мерси, че поне ме научи никой. Много си ми ябате. Майко, свърши ми лопатата, бе. Тихото щуклето. Не трябваше да си правя кирки. Не трябваше да си правя толкова много кирки. Ма явно така не е писано. Тихото щуклето. Значи YouTube. Това сигурно беше най-голямата грешка, която съм правил до сега. Си казах сигурно, че... Охо... Значи... Това като се замисля, не трябваше да става... Всъщност, значи трябваше... Тихото щуклето. Имаме вече Smooth Sandstone. Тоест, забравих как се казва това камък. Това не беше камък, беше някакъв вид, не знам вече се свика. Не знам, аз си работя по къщата и съм малко зает. Тихото щуклето. Един прати вика тихото щуклето. Щуклето. Щуклето, щуклето, щуклето. И сега. Така, поп. Колкото повече майка ти стара, бе, дева. Майко! What the fuck? Майка му! Па майка. Пясъка едва ли има. Значи тук не залагам, че нещо ще стане от това, което правя. Но все пак е нормално. В смисъл, казвам, че е нормално това. Смисъл, виж сега. Казвам, че е нормално да не се справям. То по принцип так. Наистина. Шегува се. Майко. Пораснаха две дървета и става нощ по дялата. Значи... YouTube, това беше за този епизод от мен.